Здравейте! Аз съм София Отова от Foodie Boulevard и много набързо, провокирана от много милия мейл на една дама, искам да ви споделя няколко неща, които нямат нищо общо с кулинарията, но всъщност са нещата, които ми позволяват да правя това, което правя по начина, по който го правя. Получих един много мил мейл от една дама, която ме моли за съвет към своя приятелка, която има сходни мечти с моите и е плаха в процеса на това да отвори своя местенце, да стартира кулинарен блог и наистина не знае как да започне. И първата ми реакция беше наистина да запиша нещо много бързо, защото, честно казано, мога да споделя доста по темата. Но ми се искаше да нахвърлям наистина нещата, които за мен лично, сега връщайки се назад, всъщност са ми помогнали да стигна до мястото, на което съм в момента. И всъщност нарекох тези неща 5 въздишки, които ни пречат да сбъднем мечтите си, защото не искам да ви уча на никакви трикове, съвети и тем подобни неща. Просто защото аз не вярвам в така универсално приложимата формула и си мисля, че всеки трябва да си мине по пътя, по своя начин, със своята скорост и да научи своите уроци. Но това са нещата, или по-точно въздишките, които по моя път всъщност са разклащали убеждението ми дали наистина си струва да правя това, което всъщност искам. Първата въздишка я нарекох защо точно аз бих успяла. Това е нещото, което масово си мислим, когато имаме някаква идея или имаме някакъв копнеж по нещо и реално ни спира, защото си казваме: Господи, има толкова много хора, които искат това нещо. Кой съм аз, че да успея? Всъщност истината е, че най-трудната част е да скочиш. Когато си във въздуха веднъж, приземяването е неминуемо, но всички колебания, които са там в началото, точно преди ръба, са там, за да те спрат и за да те тестват. Всъщност, за да проверят дали наистина искаш това нещо достатъчно силно и дали си готов да се бориш за него на всяка цена, каквото да ти отнеме това. И за това един съвет, който бих дал в този контекст, е да спреш да си усложняваш живота с мисли, дали ще или няма, и просто да опиташ, защото с доста от нещата, особено когато не се изисква твърде сериозна инвестиция финансова, както беше при мен с един елементарен блок, наистина са много лесни. Втората въздишка нарекох толкова е несигурно. Защото много от хората спират преди да започнат все още, разколебавайки се от това, че никой не може реално да ти гарантира дали това, в което вярваш, и това, за което копнееш, се струва. Никой не може да ти гарантира как ще се развие, какво ще се случи в утрешния ден или след 2 години, или след 5, или след 10. И никой не може да ти обещае, че дори да вложиш всичко от себе си, това ще бъде успешно. И тук е много важно да се научим, и всеки човек, който иска да развива нещо свое, каквото и да е то, какъвто и да е мащаб, че несигурността не е толкова страшна. Много често, когато има някаква супер фиксирана визия за нещо, ние се фокусираме върху крайната цел, а ни обягва пътя. Обягва ни траекторията, обягват ни завоите, обягват ни различни знаци, които всъщност е много вероятно да са разкошни възможности, за които обаче, ако не сме подготвени, тъй като те са непознати и могат много лесно да ни сплашат, ако ги пропуснем, реално пропускаме да извадим това нещо с потенциала, който то има. Така че несигурността не е страшна и е много важно да култивираме един комфорт около нея. И в компанията, в която работя, има много забавен израз "прегърни хаоса", и да направим точно това, да прегърнем хаоса, защото хаоса може да бъде наш приятел. Третата въздишка нарекох "има по-добри от мен". Това е един от аргументите, които просто задължително ще ви спрат, особено ако не сте с достатъчно сериозна увереност в това, което правите, защото е факт, че освен ако не сте първият човек, който измисли нещо революционно, със сигурност в света има много хора като вас и дори по-добри от вас. Самата аз съм една от много кулинарни блогъри. Всъщност, когато стартирах с Foodie Boulevard, това беше преди 2 години, имаше много малко хора, които говореха с терминологията на здравословното. Това бяха Ванилка, с която много уважавам, Бени от Здравей, Инес Слобашка и в общи линии, освен Маги Пешова и Надя Петрова, които за мен тогава бяха в висините, и им се възхищавах искрено, нямаше никой друг, който да говори за това. Но въпреки това нишата беше доста наситена и аз си казах: Господи, защо пък аз, коя съм аз, че да успея в нещо такова? Ами знаете ли какво? Аз съм един абсолютно обикновен човек. Един абсолютно пълен аматьор, дилетант, лаик, експериментатор, без обоняние,
последният човек, който някой би предположил, че ще започне да дава съвети и идеи за здравословно хранене и кулинарно творчество и тем подобни неща. И точно това ме прави толкова различна. Защото за мен е важно да покажа, че абсолютно всеки един човек, без умения, без знания, без опит, реално има шанса по своя начин, на своя език, да постигне нещата и да предаде съобщенията, които да достигнат до хора, които са като него. А хората имат нужда да чуват такива неща. Хората имат нужда да чуят, че няма нужда да са специални и уникални, за да успеят в нещо. Така че, да, това, че има по-добри от нас е ясно, но такива като нас няма. И точно това е картата, с която човек трябва да играе в такава ситуация. Четвъртата въздишка нарекох ако не се получи. Рисковете. Да, много досадни са, защото ти се забиват в главата и започваш да дълбаеш много сериозно там и във всеки един момент, в който има някаква несигурност, веднага отиваш при мислите, ако не се получи, ако това не сработи, ако този не ме хареса, Всичко това са страхове, които просто ни парализират. Истината е, че когато направиш сериозна финансова инвестиция в нещо, е много страшно. И аз самата не мога да уча за такъв тип смелост, защото все още я култивирам за себе си. Но ако не се получи нещо, което е било твоя концепция, твоя идея, някакво виждане, това не е край на света, защото това е поредният научен урок. Така че неполучаването не значи, че ти не ставаш, просто значи, че има още няколко урока, които чакат да бъдат научени. И последната въздишка, която ни пречи да сбъднем мечтите си, нарекох ако изгуби интерес. Това е един от аргументите, които мой много близък човек наблюдава отдалече, отблизо, обмисля, разсъждава и всъщност се спира, защото си мисли, че макар нещо да му достави удоволствие и да му е интересно, е много вероятно той да изгуби интерес в някакъв момент и да не се струва инвестицията от време и средства, които е направил. Отново тук ще говоря за уроците, защото всъщност във всеки един експеримент, във всеки един опит, във всяко едно преживяване, което имаме, има нещо, което чака да бъде научено. И в даден момент то отива точно на местенцето, където трябва да бъде. Много ми харесваше, когато Стив Джобс казваше, че точките се навързват само назад. И е истина, че всъщност перспективата е много различна, когато можеш от дистанцията на времето да си дадеш сметка за някакви неща. И макар да знаем, че това се случва при много хора, всъщност, когато става въпрос за нас самите, е много лесно да си кажем, не, при мен няма да се случи по този начин. Но всъщност, страхът, че нещо няма да е твоето нещо, не трябва да е нещото, което те отказва, а трябва да е нещо, което те подтиква, защото дори да не е твоето нещо, ти просто ще си научил още един урок, който ще те насочи в посоката, която те доближава до крайната ти дестинация. Така че това бяха моите 5 въздишки, които ни пречат да сбъднем мечтите си. И казвам въздишки, защото всеки път има едно когато човек започне да си мисли и да говори за тях. Надявам се, че поне в малка степен това е било полезно за тези от вас, които отделиха почти 10 минути от деня си, за да го изгледат. И пожелавам на дамата, която всъщност ме провокира да запише това нещо, да бъде смела, да не се страхува да експериментира и да бъде гъвкава, да тръгне по пътя, дори без да знае къде е крайната точка, да тръгне в тази посока и да позволи на завоите да откриват нови хоризонти, които смело може да изследва, опознава, обиква и развива със своя почерк, своя дух, своя стил и своята душа. Чао!